Съжалявам. Елена, ако ни гледа, мога да напише хейт блок за това, да прави каквото иска. Възхищавам ти се. Една жена се възхищава на мъжа си. Маестро, очите ти, ръцете ти, мангото ми. Нали? Не, то всичко се усеща, просто не всичко е момента да се изговори. И когато ги изманипулира, така ги извъртя по такъв начин. Тя на малкото си пръщи. Обаче пред родителите сега правим първо впечатление. Нали? Да. Казвам това, колко е окей. Okay? Мика, едно момиче с много различна история, която била пълничко, пък сега слаба, красива, пък червено коса. Ети, тоя кълъп не отговаря на съседната. Една състезателна жена, която би си казал първоначално, че състезателната е Валерия, но е Елена. За Елена това беше състезание. Затова беше и въпроса постоянно. Ти смяташ ли ме за конкуренция? Ти смяташ ли ме за конкуренция? В един момент аз бях, Евгений ли е важен? Или кой ти е конкуренция? Евгений награда ли е? Или е мъж, който искаме да живеем с него и да остареем с него? Това е само една награда. Радвам се, че си го сетил това. Това е, да, това е в момента показваме целия си речник и цялото вокабуляри, което притежаваме, за да разширим влога си ли? Елена накрая се опитваше да се отнася към теб като полубожество, нали? И то може би с това, защото ето, възхищавам ти се. Една жена се възхищава на мъжа си. Маестро, очите ти, ръцете ти, мангото ми. Нали? Не манго, повече нара ми. Нали? Нали? При което аз тогава усетих, че тук вече, това вече е тактически настроено. Да. Виж, че ти си го усетил. Тя беше голям тактик. Да. Да видя Елена на партито, което казва, аз няма спора се боря за него. Дори след... Аз сега като гледах, тя ми го каза по малко по-различен начин, когато аз дойдох в коктейла. Тя на момичета го беше казвала доста по-рязко. Не, аз няма да спирам. Да, точно така, да. Аз пристигнах, ами след време, така, ще проверя лекичко, да опипвам. Не е дошло времето. Тя ми писа. Мислиш ли, че дебне затъгала? Не, тя ми е писала. Ага. Какво става, Евгений, как си? Общо зато. Да. И след нашата среща също ми писа да ми благодари, че сме могли да покажем такова нещо на българската аудитория. Нещо от този сорт. Тя го изказа по по-различен начин. Ама аз в моята ситуация, аз няма как много да отговоря. Все пак аз съм избрал друго момиче. Не искам да съм неуважителен към нея. Аз просто, да, съгласен съм с нея, ама не мога да влизам пък в разговори. Не върви. Да. И направих дабл тап. Сръчисете и това. Да. То какво друго да кажеш? Да, съгласен съм. Когато спораха Елена и Валерия. Защо тръгам да кажа Виктория? Какво ми става? С Валерия и Елена, когато спораха, Валерия праше на пръстенки. Съжалявам. Елена, ако ни гледа, мога да напише хейт блок за това, да прави каквото иска. Обаче, когато пред нея няма листа, за да оформи хубавото изречението, Валерия праше на пръстенки. Това е моето мнение. Всички имат право да имат свое мнение. Но слушайки разговора, тя винаги имаше отговор. Винаги имаше отговор. Нямаше бам, сервис, точка. Не, имаше пинг-понг. Так. Много бързо и работи и, беше... и мозъка. И... Да, кое значи, под напрежение работи много добре. Много бързо. Просто ми беше дали, когато е минала първата среща с Елена, единственото, което сте си говорили до среща с Виктория. Виктория, отнес. Купале, защо? Так, с Валерия. На човек, на мъж вратовръзка момента... се дава или риза, какво, риза ли беше? Да. За жена какво се дава? Няма какво се дава. Не мога да я нареча толкова път Виктория. Та е невъзможно. Все тая. В това време, говорили ли си с вашите, казали им, вижте какво, Елена пише много добре, може да се измъкне в такъв момент, тя може да поведе разговор, тя е редактор, тя може да се измъкне. Имайте предвид, че ще се нагласи. Или, мамо, не вярвай за всичко на това, което чуваш от нея. Тя може да се нагласи така, че да ти го кажа. Може да се намаже на вашата филия. Или си казал, аз си харесвам следващата. Не. Няма го много това. Ми интересно какво стана с вашите там. Реално ти имаш човек, с който да споделиш вече. Да. Ако е бил преди това на ум, за малко, но той ми каза, че не е имал право с тебе да обсъжда това, което мислиш, те имат право да обсъждат с теб. Те затова са извикани. Да. Дали си имал един ден, в който да го обсъждате заедно това? Не. Единствено всичко се случва пред камера. Само пред камера.
И ти видя, аз не ги подготвих много за, за Елена, защото аз исках да видя как, как ще тръгнат нещата. Защото тя, дори като имахме тази игра, която беше с познанията за мен, да. Аз очаквах, че тя ще спечели с... Тя обърка баща ти името. Данко го нарече. Нещо да. Такова, да. Той е, да, не, може би не е често срещно име, но не исках да подготвям за нея по никакъв начин. Да, ама тя е редактор, така нататък. Да. За да видим, аз да мога да се отдръпна и да видя, окей, стратега, защото аз от самото начало виждаш, че тя по един начин си режисираше тези срещи, ага. Както когато им масажирах краката. Ага. Тогава как, така ли отреагира? Защото, айде. А викам сега, е твоето, на, сега сме е на тази постановка, точно какво така. Искат жените, окей. Да, точно така. Какво искаш да играем? Да. Ето и така го усетих, аз и това и го браво. Казах по-късно. А каза си го. Каза си го. Там го изиграхме, окей беше. Да, защото не знам защо жените имат това... имат този навик да говорят от името на всички. Хареса ми тази. Защо го пускате? да говорят от името на всички, така, ти сега ще какво обичат жените. И тя го обича, но вече жените го обичат. Не знам защо не казват, виж аз какво харесвам. Аз харесвам така. Масажирай ми петите деца са напукали поне хоп, пешак го там по стълбите. Масажирай ги тия пети. Не нейните. Просто става просто. Да, нали, че... Генерално. Да, жените така генерализират. Това обичат жените. О, ние жените не пием от такива чаши. О, ние жените не ходим там. О, ние жените, те какво ще кажа, че не пикат и правили? Бе? А после казват, не ме слага и в общия казан. После да, после, всека си е за себе си. Обаче всички харесваме и ни масажират краката. Много странно това. Знаеш какво мислиш, че не ги усещаш ти неща? Викам, как го търкалят това? Не, то всичко се усеща, просто не всичко е момента да се изговори. Аз си правя бележки. Ментално. Да, очевидно, очевидно. И исках да видя как тя си е режисирала срещата с нашите и когато ги изманипулира, така ги извъртя по такъв начин. Тя на малкото си пръщи. Защото тя знае, че те са в първите няколко години са живели на село. Имали да, фана ги за градината такова, веднага. Градината. И аз съм говорил, нали, отворено за това. Да. И тя се фана за градината. След това пък едно, второ, трето. И викам, и като каза и майка, че о, тя се е съгласила да има още в буквичката всичко, и към и тя залегна. Окей, да, тя значи, виж как се адаптира към ситуацията, да. А пък аз я знам, че е супер силен характер. Тя и така оспорва и всичко. Обаче пред родителите сега правим първо впечатление. Нали? Да. Казвам това, колко е окей. Нали? защото после... Тя ще е миличката пред нашите, да. В едно илюзиорно бъдеще. Тя ще е миличката пред нашите и изведнъж аз ще ставам лоши, защото аз ще трябва да съм вестителя на лошите новини. Да. Към това по-добре не. Айде да сме си открити. Да, в крайна сметка, аз си викам, тази среща изобщо не проработи между родителите, защото те трябваше едва ли не с намигане да ти кажат коя преферират, нали. И според мен те ти казаха с намигане, че преферират... Не, майката ти каза, че с намигане, че преферира Елена. И аз си викам, това е ненужно, но той е мъж на 30 кусро години. Няма да седне слушам майка си сега, ако иска майка й. Майка му. Ако иска майка му, живи и здрави. И си казвам, това е ненужна среща. Тая накрая, това среща с родителите е ненужно. Един такъв мъж не би послушал мама и татко, какво искат. Обаче, ето виж, ти през това си видял, това реално. Реално е шантов, защото хората си казват, тази среща мина прекрасно, но това за теб е огромен червен флаг. Не, защото, виж, аз значи, има коктейла, файда, тази среща, в крайна сметка, така. Интеракцията на момичетата и това, примерно, тези обмени, които са имали Валерия и Елена, аз ги виждам като зрител, но аз не съм бил там. И аз не мога да си направя заключение от тези интеракции, защото аз никога не съм ги виждал. Но... тази среща с родителите ме поставя в нещо подобно. И аз мога да съм до някаква степен зрител. И да си направя някакви заключения от това. Ти кваси лисица, Владко?